Никога не бях виждал човек да припада буквално като сякаш някой му е натиснал бутона и той е някакъв киборг и трябваше да се самоизключи. Вижте за какво става въпрос. Това става в BKFC. Ударът е абсолютно аматьорски. Излизаме от задния джоб на панталонките, но в крайна сметка го намери, което е по-важното. Вижте, удар, изключва го, явно там някъде му е бутона за рестарт, припада и тук ще има още някакво повторение на ситуацията. Ето го и от друг ъгъл. Бам, припада, тръгва да се изправя, но отново пада на земята и тук вече Андрю Глен, съдята, няма какво друго да направи. Не знам защо се чуди. Тук очевидно има проблем с вестибуларния апарат, защото този човек не може да се държи на краката си в момента, въпреки че след това показа, че може, но не може да го оставиш да се бие, тъй като очевидно има някакъв сериозен проблем, причинен от този абсолютно аматьорски и смешен удар, който в крайна сметка свърши работата.